Чувствате се като затворници. Чувствате се като не на мястото си. Чувствате се като отритнати от системата. Чувствате се като хора, които не са направени за там, в смисъл за чужбина. Ами да, защото Германия не е за всеки. И само защото имаме възможност да отидем и да живеем и да работим на едно място, не значи, че това място е за нас. Та доста хора стигат до това мнение и до това решение, до този извод след години. След години яко работа, яко бъхтане и накрая като дръпна чертата осъзнават, че разликата между България и Германия далеч не е толкова голяма, колкото хората в България си мислят. Решете за вас самите какво за вас е важно. Парите ли са важни? Истината ли е важна? Семейството ли е важно? Какво е най-важното за нас? И когато откриете истината, какво е най-важно за вас, направете го.